хора, днеска ще играем Divictus Gaming с ужасен лак, ще играем от PvP, но ако дойде някой, да чакате сега малко. Ево, скача. Оха! Този си чата, този си го инчатал. Майко мила! Той беше много лесен! Той беше мега лесен! Как съм то? Вижте моите! Нямате шанс! Никой не си пие полшанките. Добре хора, само един съвет за сървъра. Ако ще играете в него, по-добре да спите полшанките. Така може да победите, защото иначе без полшанки най-важно е стрентката, защото тя ви дава демидж за това. Айде. Чакай сега. Ела! То с каменен меч! Не ми каза, че ме побърка. Няма. Побърка ме с каменен меч! Добре, хора, токът няма да е много голям и ако искате докато Divictus Gaming, як е сервер, не ми каза, че пак трябва да пиша да. Не, як е сервер, не мога да кажа, че е доста як. Това ще бъде малък клип, тъй че малка му. Не мога да пиша. Тука Builder Battle. Сега ще кажа лаповете, значи няма да показвам лаповете. Ох, майка. Добре, хора, мисля това да е за клипа. И до друга клип, само да е по-хубав. Да, хора, това от мен е до скоро. Майко направо, не знам, направо се побърках, мила героня с каменя меч, но подудил е. Аз не мога да го ударя от смеса и го побъркам твоята кожа голяма. Без си се... Опа!